Добър вечер, драги зрители! Днеска в това видео ще ви покажа как си правя постна пица за вечеря. И да започнем с приготвянето. Какво ни трябва за целта? За целта ни трябва една тава. Какво ще има в пицата днес? За целта ни трябва една тава. Трябват ни тесто за пица. Ето, готово тесто за пица. Около левче. Малко олио ще намазна тавата, така отгоре ще поръса. Малко спанак за красота да има, малко маслинки и малко чушки. Ето, чушки, те ще ги видите. Оставам телефона тук и се заемам с приготвянето на пицата, ще видите колко лесно става. Ето така телефона да ни пада. Първото нещо, което правя, намазнявам лекичко тавичката. Чиста тава, отдолу слагам малко олиоцо и да не залепва. Разнасяме олиоцето. Ето така, хубаво по тавата, даже олио е малко, иска още малко, за да не залепе все пак. Не прекаляваме с олиото, но просто по дъното леко на капчици разнасяме го хубаво, омазняваме тавата. Второто нещо, което правиме, което е много важно и най-важното фактически, блата и това за основата, което ни е на пицата. Това е блата на самата пица, само че трябва някакси да ми е удобно, защото, както се казва, трябва и красиво да стане все пак. Сега отлепям тестото от найлона. Найлона не ми трябваше, един тестото, а не найлона. Така. Доста е залепнало. Не съм майстор пицар, но ще се опитам да направя една хубава пица, постна пица. Ето го тестото. Нали, няма да върта тестото, просто ще го наложа в тавата. Ето така. Разтиваме го хубаво. Ето така. Тестото хубаво в тавичката. Тя е намазнена, както ви казах. Правим така малко магия. И се стараем това всичкото да запълни тавата и да заеме хубаво мястото си в тавата. Като се стараем да е равномерно плътно, да не е, нали, някъде по-дебело, някъде по-тънко, защото съответно при пекането, при печенето, аз през това време ще пусна печката на 200 градуса от двете страни, за да стане по-бързо, защото съм гладен, искам по-бързо да стане. Гладен съм и искам да стане бързо пицата. Ето виждате, блата е сложен. Значи сложили сме блата, разтелили сме го. Сега отгоре пак лекичко върху самия блат, мога да капнем някоя капчица олио. Съвсем малко така отгоре, колкото да... Другото нещо сега, което правим, е взимаме маслините и ги правя така на две части. Цак и ги режа. И почвам да ги поставям върху самата пица. Просто някоя друга маслинка, измити хубаво, без костилки. Ето така върху пицата. Шап. Който обича повече, аз по принцип маслините ги ям с хляб. Но сега върху пицата ще станат хубаво. Една бърза вечеря, както се казва, бърза постна пица за ново време, ефтина. Значи това повече от 3 лева няма да излезе тази пица. Дет се вика. Ай, 3-4 лева. В днешно време, дет се вика, нали, при тази скъпотия, при тази инфлация, както се казва, за 3 лева да се нахраниш си едно добро ядене. Да не говорим, че е топичка пица, вкусна с едно ерянче, примерно. Става супер, нали, или пък, нали, кой както обича, с сок, с ерян, с вода може, нали, може и с нещо аперативче. Кой както обича, аз просто съм гладен, много съм гладен, цял ден нищо не съм ял, само на кафета карам. И най-накрая реших да запиша едно видео и да ви направя съпричастни с моето приготвяне на постна пица. Ето така, украсяваме. Виждате, слагаме маслинки, аз даже много слоях, ама нищо, нека да има. Мислих по-малко да са, ама ще го направим хубаво, като хората. Ще слоем, деца вика, като да е пица, да е пица, нали, да има да едем. Аз сам ще я ям. Така че мисля да се нахрана с тази пица и мисля, че тези маслини са достатъчно. Като гледам така, запълнихме доста разстояние. Следващото нещо, което ще сложим върху пицата, са чушки. Само че трябва да ги отворя тия чушки. Само че са много жестоко запечатани и ще трябва да правим тук някакви сложни операции. И ми са мазни ръцете, ми са такова намокриха. Ето ги. Чушките.
И почвам да слагам чушки. Маслинки сложих. Сега чушки е така. Ето чушки си. Направо с ръцете барам. Аз затова ви казвам, съм и мазни ръцете си, ги намазних с маслини, с чушки, направо по-бързо е така. Върху самата пица чушки. Хубаво беше да имам доматен сос или някакъв кетчуп. Щеше да стане още по-вкусно, нали, ако има и домата, ама нямам. Сега зима е. Зима е, виждате, че всичко е от буркан. Маслините са си маслини, чушки, намерих спанак. И деца вика за разкош. Накрая върху самата пица, ето това са ми чушките, стига толкова. Половината буркан отиде. Оставам го буркана тука. И следващото нещо е почиствам спанака. Късам от дръжките. Късам дръжките на спанака, измите. Само леко ще почиста това, което ще слагам. И някой листен спанак. По-здрави листа, даже ще ги поизмия, хеми ръцете малко. И просто ги накъсвам и е така върху пицата слагам и спанак. Ето така. Тук там е по някой листен спанак. Деца вика, махаме дръжките, ядем само листата, без дръжките. Нали, ние сме граждани, както се казва. Доматите ни ги ядем с колците, нали? Така че измиваме хубаво спанака, листата, почистваме дръжките. И ето така украсяваме. Правим се тук, той се запече, всичко това се запече много бързо и лесно става. Виждате какво ям, какво вечеря. Това е здравословна пица. Както се казва, има чушки, спанак, значи това е пица с зеленчуци. И за десерт малко плодче, примерно киви, ананаси, бананчи, нали? Сега са празници, постим, няма смисъл от тежка храна. То по принцип са пости, нали? Подготвяме се за празничните вечери. Но все пак аз съм гладен и трябва нещо да хапна. И ето аз ви показвам какво си приготвям за вечеря. Спаначи, ето това ми е моята пица. Ето това е моята пица. Ето така. Стига и толкова, това остава. Прибираме чушките за другия път, за следващата пица. Чушки, мушки, всичко отива. Ето, виждате каква цветна стана. Ето я. Така изглежда моята пица. Ето, виждате каква красива хубава страна. Ето, виждате сега, примерно, виждате сега, има маслинки. Нали виждате? Ето ги отгоре, тук има маслинки. Има чушчици, има спанак и само последен штрих и правя малко олио още отгоре, е така и капвам върху спаначените листа, малко олио, за да не се запича. Защото ако няма олио, вместо... ще залепне и ще стане и после няма да е толкова вкусна. И последен штрих, малко солчица, за да е още по-вкусна, малко солчица така отгоре, само лекичко, хубаш сол, шарена сол, кой както обича. Малко солчица, ето я пицата, така изглежда и всичко това отива във фурната. Виждате, аз съм пуснал фурната, фурната е пусната, на 200 градуса, виждате, 200 градуса, почти е загряла. Взимаме това и слагаме във фурна. Ето, бърза и вкусна вечеря. Това е от мен. Надявам се да съм ви бил полезен и надявам да сте доволни и да ви е харесал моята рецепта. Рецептата е много лесна и много проста. Всичко, което ни е необходимо, е блат за пица, малко маслини, малко чушки и слагаме във фурната. Запича се до готовност. Аз не обичам да казвам 180 градуса или 200 градуса или, нали, смисъл, не обичам да казвам, вижте тук какво пише, страхувай се по-малко, живей повече, и шапката е много важна. Вкарах се фешен, както се казва, малко мода, за, нали, да се правя интересен, както се казва, да привличам вниманието. Така че ако съм привлекал вашето внимание, ударете палец нагоре на моето видео. Коментирайте отдолу какво мислите за моята постна пица, нали, както казваше един, ще едем постна пица, така че аз пък мога да ви кажа, че постна, ама си е пица, нали, постна пица, ама пица, нали, по-хубаво ли е да няма пица, така че трябва да сме доволни на това, че сме живи и здрави, аз съм благодарен, нали, че ще едем пица, постна, така, за здравето, за храносмиването, нали, хубава пица, постна пица. Така че това е от мен, надявам се да ви е харесало моето видео, палец нагоре и да, надявам се да съм ви бил полезен. Ящи полезна хубава храна, това е моят съвет, нали? Сега преди празници, примерно сега наближават хубави празници. Поздравявам всичките, нека да бъдем живи, здрави,
така, с оптимизъм, нали, глътка въздух, хапка пица, едно добро питие и една добра дума, както се казва, с близките хора, с близните, да имаме с кой да споделим това нещо. Нали? И примерно, хапвайте по-лека храна. Аз, примерно, сега, моята идея е, сега в момента съм на пости, месо не ям. Изключил съм месото, ако ям само риба, ям. Нали? Примерно, ако ще ям месо или нещо, риба. Гледам да е риба. Или пък, може някой път да се изкуша нещо да хапна, но избягвам. Примерно, гледам да е риба, ако ще ям месо. Сега като мини празника, нали, като свършат постите, яко, троши, свинско, печено, с картофи, с ориз, не знам какво, не знам що, с грах, има, зеле има, ефтино зеле, примерно мрънкат много хората, говорят, зелето, някакви стинки, в ония ден взимах на 23 стинки зеле, те се гледат да го махнат някакво много, набарах ефтино зеле, аз понеже и по селата хода, аз съм виждал на буса, бере го от нивата и на 10-20 стинки го дава зелето килограм, примерно една зелка ти я дава за някакви супер смешни цени, 1-2 лея, някакво е такова, 2-3 лея, като младеж, он я се радва. Той ти я къса направо от нивата, готино и ти я дава. Примерно той бере с буса и спирам, примерно, и викам, какво правиш, бе, ми зери, бе, ле. Викам, бе, дай една зелка, той вика, дай 2 лея, там и взима, и примерно давам му 2 лея, да пие едно кафе, деца, вика, и е така, нали, примерно на село, отивам на село. Аз на село, като съм отишъл, не съм се върнал с празни ръце, деца вика, я зелка ще ми ядат, я някой праз лук, я нещо, я картофки, я компотчи, все нещо ще ми ядат на село, деца вика, гладен човек няма да остане. Така че ние гражданите, деца вика, тук в града, разчитаме на тея от селата нещо да докарат насам. Оня ден излизам по улиците, гледам, хората са наредили то пост, аз нали викам, аз поста, те са наредили там заколили прасето, нали, наредили са мръвки да купуват, да взимат мръвки. Сега може ли такива неща, нали? Нали пости, нали сме всичко окей? Както и да е. Кой както иска. Който иска да пости, който не иска да ни пости. Кой каквото иска да прави. Аз, примерно, съм решил, че малко от време на време ще си прочиста организма, както се казва. И съм решил сега по тия празници е идеалното време за мен. Защото така или иначе е празници, така или иначе са пости. Тоест, едно леко пречистване, един лек детокс. Чайчи, сутрин стана, чайчи с малко мед. Малко лимон и малко ядки, примерно бадемчета, орехчета, някакви ядки. Вечерно време, вместо месо, ям плодове. Нали, през деня, за да се наям, защото виждате, гладен съм, наблягам на хляб, на картофи, на ориз. Нали, иска се нещо нишистенци, както се казва, иска се нещо да запълни корема, така че да ни е пълно коремчето, супички, картофчета, тиква ям, тиква си пекър, тиква с мед с орехи, много хубоста. И това може би ще е следващото ми видео, аз правих скоро видео. Така че това от мен, става, отива вече видеото доста напред. Проверявам пицата как върви. Отварям да видя, стоплил се, иска леко да се запече. Само леко е запичен, блата да се запече. Даже ще е пусна отдолу да върви. Първо малко отдолу ще е запича, защото тестото, блата иска повече пекане. Самите зеленчуци не искат толкова пекане, нали? Чушките са готови, мога ги ям и не пекани. Спанака и той мога го ям суров, маслините и тях, т.е. отгоре тия неща не искам много да се запичат, искам самия блат да се изпече, затова пускам първо малко отдолу да се нагрее хубаво да... и по-само ще засила отгоре и както се казва ще се запече от двете страни хубаво така да се надуе, нали? То самото тесто е готово тесто, обаче иска да се изпече и то не му трябва много, 10-15 минути до 20 минути максимум е готово това тесто на хубаво, на хубаво играл си. Това от мен! Палец нагоре, радвайте се на живота, живота е хубав. Казах ви, ако искате постите, ако искате ни постите, аз съм решил да поста тази година малко. Надявам се да ви харесва моето съдържание. Гледайте канала ми, гледайте видеята ми и се радвайте и наслаждайте на живота. Чао, до чуване, до нови срещи и очаквайте моето ново видео. Чао, до чуване!